Не от най-гадните неща, които ще видите, но не ви препоръчвам да търсите видео 1444. Наречено по този начин да излъжат алгоритъм на YouTube и да може да се качва подобен тип видеа. И успяват, за няколко часа видеото е било разпространено в YouTube, видяно от милиони хора, които стават ужасени. Има също някакво проклятие, ако гледате видеото, но за това ще говорим по-нататъка. Прия започнем, настанете се удобно на стола, легото, туалетната или където да сте, един палец нагоре, абонирайте се за канала, ако не сте го направили. Споделете клипа с вашите приятели и да започваме. Да започнем от началото. Какво е видео 1444? Много от вас може да го знаете или сте го гледали вече, но за хората, които не сте го гледали, накратко, русна който с оръжие се отнема живота. Всичко се случва на диван като този, до това, което може да се види в хола на къщата си, стая която изглежда доста нормална. Видеото е с продължителност 5 където може да видим момче на възраст, не повече от 20 години, с дълга коса, което се насочва оръжие с висок калибър. След като се застрелва, да ви кажа не съм много приятни гледките, както предполагате Гледах видеото и първия момент изтръпнах Вижда се как мозъка му унищожен от изстрела, направо му излиза А да не говоря за очите Много ясно, нищо от това няма да мога да ви покажа, защото знаете, че YouTube не дава Но и в този случай не е за показване Но за смелите, много лесно може да намерите видеото Беше един от най-лесните видеа, които съм намирал Но пак ви казвам, че ако го гледате, е с ваша отговорност защото казва, че видеото има някакъв тип проклятие. Няма значение откъде сте го гледали. YouTube, Facebook, TikTok. Pornhub. Бе където и да е, ще трябва да напишете датата в която сте гледали видеото. И така проклятието няма да ви засегне. Ако не го направиш, се казва, че ще умреш. Не знам по какъв начин ще умреш, но казва, че ще умреш. Така че не се прави на смейл и напиши датата. Така, това са нещата от интернет. Знаете, че няма как без такива коментари. Коментирай или ще умреш. Сподели или ще бъдеш на мушка. Типично е, но да обясним подробно видеото. Видеото е заснето в Русия, разбира се от с които се сбогува, нали, преди да се застреля, казва ПОКА. Преведено на български означава чао. Бузата, която е носил тогава е от някакъв младежки проект 911. Потърсих добре и като гледаме нещо като летен лагер, който организира Демек, че той е ходил на такъв лагер и оттам има такава буза. Но дали има причина да носи тази буза преди да се самоубие? Може да показва, че причината да го направи е този летен лагер или просто е била първата буза, която е видял и облякал. Но това е просто една теория, защото няма никакви доказателства, че това е причината да се самоубие. Оръжието, което ползва е руско производство – Никонов Ан-94 Абакан. И е оръжието, което виждате сега в момента. За жалост има доста тинейджери и млади хора, които заради някаква причина решава да се самоубият. То било тормоз от приятели, семейство, то било заради много проблеми на главата, то било заради хомосексуална наклонност, и според мен това не е решаване на проблема, защото така страдат твоите познати. От всякакъв проблем си има решение. Просто трябва да се говори, а не да се мълчи и да се насъбира. Ако някой от вас минава през такъв етап, искам да запомните, че никога не сте сами и че винаги ще има някой да споделите проблемите си и че винаги ще имате ръка на която да поплачете, защото да плачеш е нещо нормално. Това са чувства и трябва да се показва. Проблеми винаги ще имаме, живота не е лесен, но от всякакъв проблем има измъкване, защото вие сте силни, вие сте машини да не ви интересува какво мислят за вас, това е вашият живот и вие си го живеете както вие си искате, а не както те искат. От това, което виждаме във видеото е заснето от телефона и най-вероятно някакъв полицай се е запазил видеото, той го споделил на негов познат, този познат го е споделил на негов познат и оттам се разпространява видеото. Това е жалката истина на интернет, че едно видео с един клик може да бъде видяно от милиони души. Затова внимавайте какво споделяте и какви неща изпращате на който и да е. Да не стане вашето видео да се озове в интернет. Никой не разбира причината. Самоубийството остава мистерия и най-вероятно така и ще се остане.